Но днес ще ви покажа моята тайна, която правя в кухнята си много лесно и бързо. Струва стотинки и спира маната за няколко часа. Маната, листните въшки могат да унищожат оранжерията ви за дни. Моето решение е проста комбинация от три неща, които вече имате в хладилника и аптечката си. Преди да ви дам точната пропорция, ако искате градината ви да изглежда така, ударете бутона абониране. Тук споделям само изпитани трикове, които работят. Записвайте си 1 литър прясно мляко, 9 литра вода и точно 30 капки йод. Млякото създава защитен филм, а йодът е най-мощният антисептик в природата. Накрая в разтвора добавете една лъжичка сода бикарбонат. Тя също като йода действа като фунгицид за растенията ви. Спрях да плащам за скъпи торове, които съдържат химия и ненужни елементи за растенията. Сега ще ви покажа какво слагам преди да засея домати или пипер. Първата съставка е пепел, дървесна пепел от печката. Втората съставка е сода бикарбонат. Слагам на око, защото не може да предозирате с тези съставки, освен с содата. Содата се слага една лъжичка. Пепел се слага на око, както и черупки от яйца също се слагат колкото решите, защото те няма как да предозират. Черупките от яйца са много полезни за върховото гниене, защото домата му липсва много калций, а калия помага за по-добри и по-големи плодове. Сега ще ви покажа как го засаждам. Правя си дупката, сипвам от сместа, която съм си смесил предварително. След това разбърквам отново, за да може да се смеси с почвата добре и да може да се усвои веднага от растението, след като се полее накрая. Ето така изглежда дупката. Вземаме си едно коренче домати и го засаждаме на това място. След като заровите домата, е хубаво леко да се притисне с ръка и растението е готово. Ако ви харесват видеята, абонирайте се за нашия канал. Ще показвам много такива видеа за отглеждане без химия. Ако вашите домати умират пред очите ви и нищо не помага, днес ще ви покажа как да превърнете обикновените неща от кухнята в най-мощния биощит в света. Тази формула спаси моята градина, като всички останали се отказаха. Гледайте внимателно, защото редът на смесване е много по-важен, отколкото предполагате. Започваме с содата. Тя променя pH-то на повърхността на листата. Прави невъзможен за развитие гъбички, но сама по себе си тя ще падне при първата роса. Тук идва другата тайна, която ще ви споделя на края на видеото. А вие не забравяйте да се абонирате за канала. Втората съставка е йод. Той действа като антибиотик и антисептик за вашите растения. Лекува миниатюрни рани по растението и най-голямата тайна помага за много по-бързо озряване на плодовете. Последната и най-важна съставка е веро. Той действа като прелепител и не позволява на содата да се отмие бързо от растението. Сега ще направим една разходка в оранжерията. Днес сме 21 април 26 година. Ето как изглеждат растенията. Мисля, че се справяме добре. Растенията не са третирани с никакви препарати химични, освен с бордолезов разтвор и сода бикарбонат. Ето така изглеждат. За насекоми използваме лепки. Може да погледнете дали има забележки растението. Някой може да си каже мнението в коментарите. Приемаме съвети. Ако някой забележи нещо нередно. Имаме вече оформени плодове. Това е общо взето разходката
да се видят растенията на къде вървят, дали има някакви вредители. Трябва да се разхождате и да гледате без да правите нищо. Просто разходка и оглед. Така може да забележите много повече проблеми, отколкото докато вършите нещо, докато колтучите или докато връзвате. Така оглеждаме почти всяко едно растение. Тези са ударени от мана и са отрязани върховете. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за нашия канал. Ще качваме още много видеа.